тихия ъгъл на уютното си работно място, Ела седи и чете списание, посветено на учебните модули на европейския проект IG Fashion за устойчива мода. Тя взема своя лаптоп и го отваря. Началната страница на платформата за обучение Fashion осветява стаята с ярка светлина. Елегантният интерфейс отразява бъдещето на устойчивата мода. Днес Ела се отправя на вълнуващо пътешествие. Пътешествие, което ще промени изцяло разбирането й за текстил, технологии и устойчивост. Ела е посрещната от модерна и привлекателна платформа. Логото на IG Fashion Training блести, заедно с множество знамена, напомняйки за глобалния обхват на проекта. Вниманието й е привлечено от менюто – учебна програма. С едно кликване тя навлиза в свят на знания и възможности. Програмата се разгръща като карта на съкровището, разделена на 4 ключови модула, всеки обещаващ открития. Правният модул е нейното начало. Тук тя ще научи основните закони на текстилната и модната индустрия. Ела се усмихва, мислейки за разпоредби като продуктовия паспорт на ASS и ролята на ИИ в законодателството. След това я привлича модулът за производство на F&T, където технологията среща традицията с уроци за иновации в производството на облекло и цифровизацията в модата. Тя си представя как тези инструменти правят модата по-интелигентна и устойчива. Модулът за проектиране разпалва нейната креативност. Уроци като дизайн за дълготрайност и кръгови бизнес модели я карат да преосмисли жизнения цикъл на модата. Модулът за текстил я запознава с основите на устойчивата мода. Теми като устойчиви влакна и снабдяване я вдъхновяват да обмисли материалите, които изграждат нашия свят. Ела забелязва, че всеки модул включва интерактивни упражнения. Тестовете не само проверяват знанията й, но и задълбочават разбирането й. Платформата проследява напредъка й, отбелязвайки важните етапи. Обучението не спира до тук. Разделът източници и допълнителни четива и предлага по-дълбоко вникване. Проучвания, статии и казуси обогатяват разбирането й и дават възможност за реални приложения. Когато има нужда от напътствие, чатботът на платформата е на разположение. Дигитален ментор, готов да отговаря на въпроси, да предлага ресурси или да я насочва към следващия модул. Ела разбира, че това пътешествие не е само за завършване на модулите. Става въпрос за промяна на гледната точка, придобиване на инструменти за иновации и принос към устойчиво бъдеще. Платформата за обучение IG Fashion е повече от инструмент за учене. Тя е врата към промяната.